И така, твой ден продължава. Отиваме отново към Украйна, където знаете тази сутрин на българската делегация, начало с председателя на Народното събрание Росен Желязков, беше евакуирана заради нови удари в Киев от страна на Русия. Да чуем какво заяви рано тази сутрин Росен Желязков пред камерата ни. Чуха се сирени и разбира се, по протокол всички заедно слезнахме в бомбоубежището. Доколкото знаем, са успешно неутрализирани от системите за противовъздушна отбрана. Но това, което много силно впечатление на всички нас направи, бяха децата в бомбоубежището. 4-5 годишни деца, които спокойно, търпеливо стоят, изчакват заедно с родителите си да отмине въздушната тревога, но тези деца последните 2 години, това е тяхното ежедневие, тяхното детство е белязано. И така, влизаме в разговор тук в студиото, заедно с колегата Валерий Тодоров. Доцент Тодор Чубанов е на пряката ни линия. Защо поканихме господата? Защото ще си говорим за това, че руският посланник у нас Митрофанова заяви, че Русия може да си поиска и да си прибере паметниците, съветските паметници по всяко време. Но тази тема след малко. Сега искам да обърнем внимание на новината от сутринта. Евакуация на българската делегация. Чухме Росен Желязков. Господин Тодоров, какво се случва? Докъде може да стигне тази ескалация? Сега сякаш се наблюдава наистина ескалация на въздушната война. Така ми обяви преди седмица и генерал Събисъв, като ни беше на гости. Знаете ли, добре е нашата делегация да почувства дъха на войната, защото много от нашите депутати не са държали оръжие в ръце и не знаят какво е война и доста произволно говорят, така са с доста войнолюбиви нагласи. Войната е сложно нещо, трудно, истината там потъва още в началото. Вижте, ясно е, че се създават президентски избори в Русия. Вероятно, руският президент ще поиска да покаже успехи. Това съвпада с периода, в който отслабва или има така пауза в тази интензивност, която се оказваше на Украина, относно помощта за Украина и като финансиране, и като доставки на оръжие. Явно Русия се опитва да атакува именно в този момент. Да добавим и факта, че приближава пролета. Ситуацията чисто климатично се променя. Това променя и тактиката, условията за водене на бойни действия. Ясно е, че в по-голямата си част това е позиционна война, но когато трябва да се владеят населени пунктове, там действа пехотата и там са най-ожесточените сражения и най-големите жертви. За съжаление, така, моята прогноза беше, че към края на годината, началото на тази година ще се мине към преговори. Бяха прескочени няколко възможности и интересно тази прогноза, която направи руският президент Владимир Путин, че война ще продължи 5 години. Какво точно предвижда? Дали че Русия ще поддържа някаква война на изтощение на Украина или ще се изпробват нагласите в западните страни? Към днешна дата какво виждате? По-скоро война на изтощение или процес по изпробване на нагласите? Виждам война на унищожаване на инфраструктурата и влизане в дълбочина на ударите от двете страни, което ще доведе до по-голямо ожесточение срещу гражданските обекти. Колкото и да са точно оръжията, те неизбежно поразяват и граждански цели, се дават граждански жертви. Тоест, вероятността да се увеличава числото на жертвите от граждани, които не са замесени в войната и да се унищожават инфраструктурни обекти, се увеличава, след като дори Съединените щати свалиха този ограничителен момент, по какъв начин да се използват по-далекобойните системи от страна на Украина. Видяхте, това доведе до и този нелеп инцидент с руския самолет Ил-76, да, когато бяха сега, истината, вероятно, ще изплува по-късно, бяха унищожени 65 военнопленници украински, които трябваше да бъдат разменени. И има обаче информация според някой, че не са били, самолета не е имал военнопленници, тъй като липсало останки от тела. Нали? Това също казвам, че винаги има степен на неизвестност, както често се случва на война. Там има много митология, има много пропаганда. Дали ще разберем някога? Със сигурност ще се разбере. Въпросът е, че ние работим в така един пропагандния дневен ред,
казвам го и от наша страна, и от страна на Русия. И тези хибридни взаимодействия ще продължат. Истината е, че ние не знаем истината за войната, какво точно се случва там. А за да затворим темата, свързана с войната в Украйна, в този разговор имам предвид, може ли да направите прогноза, възможно ли е, има ли все още някакви дори минимални шансове войната да бъде преустановена до края на годината с започването на някакви преговори между двете страни? Разбира се, 55 страни оказват помощ на Украйна и в този широк международен план мисля, че се чуват различни гласове и лично аз смятам, че трябва да бъде прекратен тази братоубийствена война и тази война, която дава отражение в цял свят. Както виждате, върху цени, върху избори, върху ситуация и като се отчете, че предстоят избори в цял свят, предстоят в Русия, в щати, по-добре е тази война да не се превръща в обект на вътрешно-политически битки, да се търсят по-разумни доводи в по-широк план. Това е моето мнение, защото там загиват няколко поколения украинци и руснаци не по своя воля. Благодаря ви за този коментар, господин Тодоров. Знам, че имаме проблем с доцент Тодор Чобанов и връзката, която имаме с него. Надявам се до края на нашия разговор и той да се присъедини. Сега да влезем в темата, заради която ви поканихме. Руския посланник Елеонора Митрофанова допусна възможността паметници, поставени в България по съветско време, да бъдат върнати в Русия. Това става ясно от думите и в интервю за руска телевизия. Да чуем какво заяви Митрофанова и влизаме в анализ тук в студиото. Допуска ли Министерството на външните работи в случай на влошаване на ситуацията с паметниците, те да бъдат върнати обратно в Русия? Знаете ли, мисля, че е възможно да се постави въпросът по този начин, разбира се. Това са общо 520 паметника, посветени на руско-турската война. Това не са просто символични паметници, а реални гробове и около 180 паметника, които датират от Втората световна война. Абсолютно се игнорира факта, че България е била на страната на хитлеристка Германия и че именно присъствието на съветската армия и подхода на съветското ръководство направи възможно запазването на България в границите, в които се намира сега. Иначе България щеше да е в Софийска област, а също и в Стара планина, а южната част на България, включително Пловдив, щеше да отиде към Гърция, част от Сърбия и част към Румъния. И така, възможно ли е това? Изкуших се, признавам си, докато слушаме руския посланник Митрофанова да говори, попитах възможно ли е това да се случи, но отговор не получих, за да имаме интерес към разговора с господин Тодоров. Възможно ли е да се вземат паметниците? Вижте, как се случва технически това? Възможно ли? Аз мисля, че това не е възможно. Представете си как се пренася един паметник. Нека да кажем нещо. Става дума за 520 паметници от руско-турската война. Едва ли някой иска тези паметници да напуснат територията на България? Нека да кажем, че голяма част от паметниците са български, построени със средства от дарения на българи, от български скулптури на територията на България. Те са различни. Някои са стопанисват от общините, други са от държавата, трети са културни паметници и така нататък. На времето, когато като кореспондент предложих, беше поредната криза с паметниците, предложих да се класифицират паметници, да стане ясно кои са войнишки, кои са военни, кои са паметни знаци, кои са идеологически, кои са чисто съветски паметници, т.е. носят само някакво символно значение, но не задължително за двете страни и така нататък. Тогава ми се обидиха, че поставям така въпроса, защото се говореше принципно за паметниците. Кой да ги пази, как да ги пази, дали да ги пази и този въпрос продължава да остава. Сега, тук посланичката каза някои други, напомня някои други факти. Ние се опитваме да пренапишем историята в момента от обратно страна, нали, отзад напред, т.е. от днешно време назад. Това не е добре. Истината все пак трябва да се поддържа с факти. Да, България беше на страната на хитлеристката коалиция, но от друга страна пък България не е воювала в Русия. От друга страна, ако, както аз казвам, ако този паметник не присъстваше, т.е. ако
Съветската армия не беше влязла в България, не се знаеше какво щеше да стане тук. Тоест тук по-скоро казвате, че думите на Митрофанова са в... Има известен исторически план. Знаете, че добре, пък британският план за разделянето на България на части също. Така че тук има много акценти, в които си струва да говорим, но да говорим и за културната стойност на част от тези. Благодаря ви, господин Тодоров, за този коментар. Една минутка ни остава до финала и разбирам, че доцент Чубанов можем да включим единствено по телефоната. Нека последната минута да го чуем и него. Доцент Чубанов, възможно ли е да си вземе Русия съветските паметници от България? Първо. И второ, това, което каза госпожа Митрофанова, България по това време е била хитлеристка България. И ако не е била съветската армия, целостта на държавата ни е нямало един вид да бъде в тези рамки, в които се намираме в момента. Първо да започнем с това, че твърдението, което беше направено от журналиста, който зададе въпроса, само по себе си е грешно, тъй като паметниците в България винаги са били разглеждани по различен начин. От една страна имаме паметници от руско-турската война, от друга страна имаме паметници, произведени като част от комунистическата пропаганда след 9 септември 1944 година, които не попадат под регламентите на Женевската конвенция, която единствено защитава паметници, издигнати там, където се провежда сражение, където има загинали войни. Така че това е първия сюжет тук и колегата е прав, че трябва ясна класификация и да се знае кой паметник какъв е. Освен това, тези, които са строени след 9 септември, са собственост на съответните общини или на българската държава по силата на българското законодателство, не попадат в международни регламенти и тяхната съдба, разпореждане е предмет на решение на съответните собственици. Кажете, извинявайте за второто, защото времето ни приключи и ще трябва да бъдем прекъснати заради новините за хитлеристка България, целостта на България години по-късно, ако не се била появила съветската армия. И това е едно спекулативно твърдение. Има разсекретени протоколи, с които Сталин предлага, например, Бургаска област като бонус за Турция. Така че нека да не спекулираме с какво би било ако. Факт е, че България се сражава във втората фаза на войната, дава хиляди убити и ранени за разгрома на нацистска Германия и въпреки това на Парижката мирна конференция ние сме третирани като победена държава. Благодаря ви много. Ще ви поканя в студиото. Надявам се и двамата вече да сте в пълен състав като формат, за да продължим този разговор. Очевидно има още какво да кажем по темата. Благодаря ви. Само да кажа, че поддържам заключителната част от това изказване. Да. Благодаря ви. Благодаря ви. Новините сега, уважаеми зрители, до утре сутрин точно в 9.